Слава во висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Слава вишних Богу и на земли мир, человеците благоволение. Слава во висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, устне мои отверзеши и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, отвори устите ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе. Господи, колкото се умножиха враговете ми, мнозина възстават против мене, мнозина казват за душата ми, за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми с гласа си, викам към Господи. Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриня, няма да се оплаща от десетки хиляди люди, които отвред са се ополчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удреш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твой народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, имени Христа и вовеки веков. Амин. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, имени Христа, вовеки веков, амин. Господи, чуй молитвата ми, възложи молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и взира в сърце с Твоя раб. Пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите, врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми. Принуди ме да живея на тъма, като отдавна умрелите отпаднат в мене духът ми. Онемява в мене сърцето ми, спомням се стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва, не скривай лицето си от мене, за да се не уподоби на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото от Тебе, Господи, се уповавам. И ще чуеш, Господи Боже мой, и аз рекох, да ли тържествуват над мене моите врагове, когато се колебая ногата ми, те се колебаят над мене. Близко съм да падна и скръпта ми е винаги пред мене беззаконието си, съзнавам и съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят и крепнат. И оние, които ме ненавиждат, без вина се умножават и които ме връщат зло за добро вържуват против мене. Задето следвам доброто, не ме оставя, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене, повързи ми на помощ, Господи, Спасителю мой, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни и присна и вовеки веков, амин, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Ти си нашето упование, Господи, слава на Тебе. Бог Господи, явися нам, благословен, гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен, гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен, гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен, гради во имя Господне. Радости исполни.
istino i svetomu duhu. Irine i Hristo i vo veki vekopani. Vrožbestvedevstvo sokrani. Месецът огожде, 16-ти ден, празнуваме пренасенето на светия образ на Господ наш Иисус Христос. В този ден празнуваме и паметта на свети мъченик Диомид и на преподобният Йоаким Осоговски, и на преподобният Херимон Египетски, и на преподобно мъченик Никодим Метеорски. Подените молитви ми сте, Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, поклоняем се, Господе ми, Бојоште и превозносяще во Себе веки за закони отечествия блажени. Ако при среда смирение ръби споя, Тебо
Подвиги, постоми, молитвами, и слезаними каплями,
опухли страстей, угасила и ситость славная Параскева. Ирине в небесном чертоге с мудрыми девами предстоящий Христос. Марио нас, почитающий честную память Твою.
molim ti si ja Bože dostojno est ja
Благословен от ныне и до века. Будь имя Господне благословен.